пак да се язда отвън, да слагам... Не, още сега ще да идеш. Защото ако дойде след обед да ги донеса, ще ги налепиш тук. Значи трябва да вземеш... Ня, примери ги колко широки и колко бръки. Ете... Колко плюс отгоре. Те са 33 на 33. От една си излизат 3. Ама дали ще се хване 3, я виж колко широко. 10 да. Сантиметра. Значи тук ще идат 5. И тук 5. 10. Що? Тук отият 2 за тия прозорци. Тук. 8 плочки. Не, горе на едите. Но ще спука. Сега ще. И да вземеш 4 ъгъла. Дай ще запиша. А, такива дето за вчера нямаше. Я ми ще взема едно парче. Трябва да го запазя с електрото, това е материал, ако да трябва един ден да знам кое къде. Я го прехвърля на диск. Айде, дай бе да ти сня. Що бягаш? Не съм в тези гледачи. Това много ме кефи тук, това ветрил. Плочите ви, като трябва да сложат пилони. Какви акаули си намери?